Опа, ай, забива ми така. Хора, здравейте, днес ще играем Roblox 1993 Forest или на български преведено 99 нощи, надявам се да бъде скефил. Абонирайте се, лайквайте и продължайте се напред с този невероятен клип, дето го снимам почти в нощта. Така че абонирайте се, лайквайте и продължайте се напред с този клип. Ще се да бъда честен. Честно да кажа, малко съм играл за половин час. Ой, за малко. Той знам какво трябва да се прави, защото съм спасил само този. Съм му дал нещото. Така че знам какво трябва да се прави. Общно акаунт тук ви показва кой какво трябва, къде се намира. На английски обаче, не на български, извинете. Те с които са правили играта Please, България. Така. Ние в момента събираме за първия. Единствено за трейдера. Така. Едно червено, две бели и едно жълто. Червеното буквално. Те къде е, батко? Тейк. Да го вземем и нека да оцеляваме. Малко трябва да се прави, нека да хапна малко. Доколкото знам, трябва да се събира дърва. Като Майнкрафт, бе. Майнкрафт, бе. Просто се брежи тъпите дърва. Аре, ако може да не ми забиваш. Ще стане, да не ти кам, кой ще стане. Нека градим на второ видео. Аз забрех да не използвам спидрън. Само 3 пъти мога да го използвам това копче. Само 3 пъти мога да използвам ето и копче. Така че да не забравяме. Вие ми напишете долу в коментарите колко пъти съм натиснал това копче. Защото мога да се забравя да натисна 1000 пъти, брат. Нали ще ми напомняте в коментарите. Тук как да го взема? Взе го. Само кладно я гонят вълците мога. И то 2 пъти вече. О май гаш! Това е грешния бутон, брат. Трябва той всеки път да го натискам. Пак то някакъв начин. Без да знам, брат, натискам другото копченце. Алелеле. Това продължава да ме гони. Ай, сега ще чушам тука, шматка. Ойда. Я да пробвам. Не стара, той веднага. Как някой лъвче, брат, бегна. Къде е цветото, бе, хора? Пишете. Къде? Пишете. Още едно. Пишете между другото колко дена сте оцелели. В тъс и Ана. Доста хубави неща вземаме. То заек искате ли да го бия? Аре да го пощадим. Има 1000 заека, там има един. Пък ще взема да бия най-важния, а после какво ще се направи? Ще фурлям кръцата и айде. То след нека да го вземем. Цвете. Пишете между да го сте видели, мога да го изпусна. Че бялото цвете
Пишете между другото хора. Дали сте видели бялото цвете, защото аз не съм. Общо да кажа, ще търсим, пък ако не намерим, ще се върна. Нямам се привидял хора, тук няма. Нищо няма. Буквално съм го минал, като минавам оттам. Нищо, вземаме го. Да, ако искаш го изпусни. Ако искаш си го сложи в мозъка. Аз между другото оставам, зато и изобщо не знам какво трябва да се прави. Хора, пишете ми долу в коментарите, наистина. Аз тук убивам някакви вълци и аз не знам за какво сама. Пишете ми се пак за какво са. Виждам, че дават храна. Дай ще издем. Добре, значи трябва да се спика. Излете. Нуп съм си все пак, нали. Съм оцелял, ама от на един мой приятел акаунта, извинете, мога да оцеля само 5 нощи. Надявам се да ви лъгне с късмет и да оцеля 500 нощи. Не бъдеш 500, 900, нещо такова. И 100 нощи. Ти не знам какво трябва да се прави. Че те да казват Анаджа. Хаза. Търки тамадан. Къде жълтото ще кажа яйце, цвете, брат. Буквално виждате какво става. И после ще не съм качвал. Виж какво става, братле. Че не ми говориш, защо не съм качвал. В социалните мрежи като TikTok ме питат, защо не съм качвал. Виж, брат. Сега разбирате какво ми е на мен. С качването. Буквално телефона ми шапика филийки. Буквално телефона ми толкова е загрял, че лелелелелелелеле. Аре, дай бе! Няма да даваш ли? Няма да даваш ли ти? Нищо. Ще брат, не знам какво трябва да се прави. Ще го сложа тук. Ще бреда малко. Батко, не знам какво трябва да се прави. Батко. Ана. Опа. Уша. Второ яйце. Второ сърце. Две сърца. Едното сте вие, пък едното съм аз. Пишете дали искате да направя още туториал клипче как да се направите герой в Roblox. Или някакъв човек в Roblox. Как си го наричайте тъй. Аватар ли беше, забрих. Това е моя. Много лесно се прави, много е тъп. Да, много е тъп. Ще си го променя, обещавам. Ще си го променя, обещавам. Вижте какви са ми очите буквално. Ако ви кефи отвън... Не тъй, буквално вижте какви са ми очите. Вижте сега какви са ми очите. Болен съм. Нека да оцеляваме 9 нощи. Можем да оцеляваме макс 5. Ще се отнали времето че оставим, да искам да направя повече неща. Много тъпо да се направи повече неща за 15 минути. Така че нека да съберем 100 абоната, за да гледате по-хубави клипчета и по-достъпни за вас.
Стой. Ана, батко, време второ. Опа. Ай. Така, сега ще се върна като направим огъня. Айде бе, като направим огъня. Четвърти левел. Еми, хало, хора, умряхме.